Синди и Майкъл се нуждаят от един галон оранжева боя за голямата картона на тиква, която правят за Хелоуин. Синди разполага с две пети галона червена боя, Майкъл пък има една втора галон жълта боя. Ако смесят боите си, ще имат ли единия галон, който им е нужен? Нека помислим. Ще прибавим две пети галона червена боя към една втора галон жълта боя. И искаме да видим дали от това ще се получи един цял галон. Като събираме дроби понякога тук на това място, не събираме едно и също нещо. Тук прибавяме две пети, тук прибавяме една втора. Така че, за да можем да съберем тези две неща, трябва да приведем под общ знаменател. А общият знаменател или най-добрият общ знаменател, който трябва да използваме, е най-малкото общо кратно на 5 и 2. И тъй като 5 и 2 са прости числа, най-малкото общо кратно ще е тяхното произведение. 10 е най-малкото число, което се дели и на 5 и на 2. Така че нека преобразуваме всяко от тези дроби с 10 за знаменател. Така, 2 пети ще е нещо върху 10. И една втора ще е нещо върху 10. И за да го унагледим, нека начертаем една решетка. Ще начертая решетка с 10 на нея. Така, имаме това и това. Всяко от тези е представено в десети. Това са 10 равни части, на които е разделено това блокче. Нека се опитаме да си представим как изглеждат две пети от това блокче. В момента то е разделено на десети. Ако разделим това блокче на пети, ще имаме. Всъщност, нека използваме този същия цвят. Ще имаме. Това е една част. 2, 3, 4. Обърни внимание, ако вървим между червените чертички, всяка част ще е една пета от блокчето. Между червените чертички. Имаме две пети, така че броим едно и две. Това нещо тук, тази част от блокчето, представлява две пети. Сега нека направим същото и с една втора. Нека разделим това блокче точно на половина. Нека го направим. Ще го разделя точно на половина. И една втора буквално представлява едната от две еднакви части. Това е една втора. Сега, за да получим от пети десети, всъщност взимаме всяка от равните части и умножаваме по две. За да получим от пети десети, умножаваме по две. Имахме пет равни части, разделяме всяко тях на две, така че имаме два пъти повече. И вече имаме 10 еднакви части. А тези две части, които заштриховахме, ще умножим също по 2. Унези две пети ще станат 4 десети. 4 десети. И можем да го видим тук, още когато първоначално ги заштриховахме. Ако погледнем десетите, виждаме една десета, 2 десети, 3 десети и 4 десети. Нека направим същото и тук. Ако имаме две половинки и искаме да ги превърнем в десети... Трябва да вземем всяко от половинките и да ги разделим на 5 части. Ще имаме 5 пъти повече части. Тоест, за да получим 10 от 2, умножаваме по 5. И по подобен начин тази заштрихована част в жълто, тази една втора, ще се превърне в 5 десети. Така че ще умножим по 5. Друг начин да мислим за това е... Това, което направихме с знаменателя, трябва да го направим и с числителя. Това, което направихме с знаменателя, ще го направим и с числителя. Иначе променяме стойността на дробта. Едно умножено по 5 ще ни даде 5. И отново можем да го видим тук, когато го заштриховахме. Тази една втора, ако погледнем десетите, е равна на 1, 2, 3, 4, 5, десети. И сега сме готови да събираме. Готови сме да добавим тези два елемента. 40 плюс 5 десети, това ще е равно на определен брой десети. Ще е равно на определен брой десети. Равно е на 4 плюс 5 десети. 4 плюс 5 десети. И пак можем да унагледим това. Нека пак начертая нашата решетка. 4 плюс 5 десети ще го сложа върху варелчето с боя тук. Нека отсветя 4 десети. Добре. Едно, 2 3 4 И след това оцветяваме 5 десети и забелязваме, че това тук е точно 4 десети, което е 2/5. Нека оцветиω 5 десети 1 2 3 4 и 5. Да колко десети имаме общо? Имаме общо 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Сега 9 от десетите са заштриховани имаме 9 десети от един галон боя. И за да отговорим на зададения въпрос, ще имат ли целият галон боя, от който се нуждаят? Не, понеже имат по-малко от един галон. Един галон ще е 10 десети. Те имат само 9 десети. Така че няма цял галон. Друг начин, по който можем да разсъждаваме. Можем да кажем, хей, виж, Две пети е по-малко от една втора. И това дори може да се види нагледно тук. Тоест, ако имам нещо по-малко от една втора плюс една втора, няма да получа едно цяло, така че можем да го решим и по един и по другия начин, но по този начин реално събираме дробите.